И здравейте хора, в момента се връщам в следващия епизод на това оцеляване. Откъдето сме започнали, там се връщаме. Откъдето сме започнали, там... Откъдето сме свършили, там почваме. И сякаш за начало трябва да се събера камък и дърво. Но този път ще се опитам да го направя доста по-добро клипчето, защото на първия епизод не се получи много добри. 1000 изрязванки, 1000 глупости, защото постоянно мълча и не мога да ги оставя в клипа тия мълчания. И така става много тъпо. Така че ще се върнем, като съберем камък и дърво. И така хора, в момента взехме всичко, което ни е нужно. Взехме един стон от къщата. Ето там. Сега е време да направим всичко, което ни е нужно. Разбира се, трябва да се оправим грешката от миналия път. Трябва да сложим и ето тук. Не го сложих отдолу, като бях. Трябва сега да се мъча така. Така слагаме стълба. Тук също. Мамка му не ми стигна камъка. Нагоре да бъде това ще. Там да изпотребят няколко слаба, няколко стълби. И да. Сега демонстрирам. Най-вероятно, като го завърша, ще покажа изцяло как е станало. Ето тук така. За изглеждане или е по-добре. Ето леко. Просто ще направя 11 стълби, така и така ще ми трябват. Перфектно. Само децата отгоре ще слагаме едно слабче и това ще бъде като цяло. И така хора, за сега това е покрива, което съм направил. Изглежда окей. Сега остана да направим един под тук, който сега ще го направя. И да изнеса някакви прозорци, да видя как ще ги запаля тия дупки. Най-вероятно ще направя някакви прозорчета. И ще бъде като таванско. Не съм го измислил както трябва, разбира се. И прозорците така малко трудно ще станат. Или пък може и да станат, ще видим. Няма да чупя нещо да правя наново, така че нека видим какво ще стане. Сега да направим една вратичка. Така да слагаме една врата. За сега доста добре. Така не е много симетрично да направя нещо интересно, но хубаво е да има прозорци. Затова го измисля по някакъв начин. Прозорци мисля да са така. Ей тука. Дали обаче няма да е добра идея? Да, така е една идея по-добре. Ей тук слагаме по един прозорец. Отвънка да се вижда, разбира се, отвътре. Така, къде има прозорец? Да, няма ли? Ще ги поставим всъщност ей така. И даже пак объркам как ги слагаме. Ето така. Ето така. Добре, нямам друга брадва, яко. За сега това изобщо изглежда добре. Да разберем като наведе времето. Едното му е да го оставим така, но тук най-вероятно здраво. Само че тук ако е така, трябва това да е така. Да, нищо не ме радва обаче. Не, чайте да се направя на тъпа брадва. Се изнервям така. И това какво става? Нямам си на идея. Това не се получава нещо. Давай с кирката го чупи. Или по варианта, цяло го направя някакъв е такъв стил къща. И тук има прозорци. Трябва ми пясък. Лопата. Имам лопата, но мързи да взимам се. Някакви прозорци, разбира се, да. Малко пясък да опечем. Така опеках малко пясък, сега време да видим какво ми измисли. Обаче не се получат. Значи, не се получат. Къде ми правилата? Прозорците май ще останат така. Добре, това е... Ще го оставим така. За сега. Все пак това не е първата къща. Добре, не е зле. Но тук не знам как ще го направим. Всъщност тук съм усетих се как ще го направим. Скоро да лягаме да спим обаче. Да, разбира се, ще го се на грешното място. Значи, перфектно. Колко повече да искаш. Така не е перфектно, ужасно е, ама все пак няма да си даваме много зор, а не е първата къща. Сега искам да го измисля. Защото ето тук искам да има стълба. Или пък варианта, да, може и така. Но, да, ще го измислим. Нека да направим тавана. Не е много хубаво така, защото ето тук. Всъщност, не просто маме така да го направим. Да, както казах, семпъл. Къщичка. В момента ще го измислим просто. Измислим го на момента. И с една стълбичка и горе ще съм често. Измислил съм го. Добре, трябва да направим обаче стълба. От тук на този етаж ще съм печки. Така, супер. В принцип, тук няма да му хоби прозорец, така че май ще го махнем. Май ще го направим така. Да, така. Трябва ми дърво.
да го направим по един торч, който трябва да ги сложа тук. И сега е време да слагам така слаб, а тия слабо ще ги махнем. Всъщност като се замисля, тук може да са ни и печките. Ще го измислим в последствие. Къде ще го мислим в последствие? Сега ще го мислим. Така, взимаме... Нямам ли място за всичко? Не. Затова. Взимаме два честа, взимаме печки и мислим на момента. Печките най-вероятно са така. Въндъците. Да, не мога просто е така на колона да ги наредим. Най-вероятно. Да, ако можеш и да са един за друг. Наредим 2 честа, на 2 двойни честа и тук 2 двойни и тук постоянна печка и бетон. Голям майстор съм. А това ще видим къде ще го сложим. Крафтинга знам къде ще е. Тук, в земята. Ако имате идеи за прозорците на тази къща, защото може да направя 100 пъти по-добре, дайте идеи просто. Една печка ще направим, защото нямам повече камък. Направим 2 съндъка. Направихме. Сега е време пак да опъркаме как се слагат съндъците. Но пък ето и просто мога и тук да го туря. Идеално. За сега. Най-вероятно ще има случаи, които да правя някакви неща извън епизод, които са прекалено скучни. Този епизод ще бъде доста скучен, защото най-вероятно ще е само това, за което нали тъпчеко. Но какво да се прави. Епизодът ще бъде по-кратък от миналия. Го снимах половин час и накрая излезнаха колко 9 минути от всичкото, а от този излязат сигурно 5 минути. Пак извън епизода ще изровня селото, ще оправя пътечките, някакво да го гледате това. В следващия епизод ще видим какво ще правим. Най-вероятно ще ходим да копаем или ще продължим да оправим селото. Защото има какво да му се поуправи. Ще видим. За сега ще бъде това за този епизод. Казах, че ще направя къщата. Направих. Да, разбира се. На крафтинга си направих това, ама няма да направя още два честа. Така. И ми за сега втория ще е супер. Първият филм. Или по-първият ще бъде само за спане. То най-добре само за спане, да. Значи, за следващия епизод ще видим какво ще правим. Ще ходим да копаем. Колкото и да не е интересно копането, следващия епизод ще бъде това. За да съберем диаманти, такива работи и видим после нататък какво ще правим. Имам планове, но не знам точно как да ги усещате. Да, така че къщичката, между другото, далеч изглежда окей. Изглежда зле. Аз бях Борислав и до следващия епизод. Бай-бай!